Айде, направете малко шум за тези момчета. Знаете ли колко много се мятат, бе? А така. Шифо, немо. Две влезания, 45 секунди. Нека битката започне сега. Първо влизане. Кой ще почне? Да върча ли? Пърли, замерима се хипка. Шипо! Окей, благодаря ти, Шифо. Айде, Немо. Така, това хареса ли ви? Не, бе.